хората, ако знаят, командата за това, забравих си мисълта, сама да е, за Livebot Skywars, моля да ми я кажат. Не за Skywars, ми за това. Моята глава забрави за какво изобщо. За Livebot Survival. Моля, вие кажете ми, мене ще ми трябва много. За сега гледате моите клипове. Ако ви харесва. Ако искате, дайте лайкове. Дайте лайкове, може да стане нещо яко. Ние се бием, ние правим някакъв бой, кой първо ще намери Livebot Skywars. Затова, ако знаете паролата, моля ви се, кажете ми я. Ние много искаме да играем и затова ни трябва паролата. А ние като я нямаме, не може да играем. Затова, ако харесвате нашите клипове, моля, напишете в коментарите за странности или нещо, как ги харесват клиповете. Ако сте много слаби, какво да правите. И ние може. И зависимост за Livebot Survival. Това е, пишете коментари, забавлявайте се и не позволявайте на насилието да ви убие. Това е един професионален съвет. Затова тази препоръка е доста полезна. Моята батушка се забравиха ефекта. След като така гледате нашите клипове, ние ще правим нова поредица, която се казва Паркур Мегабой. И в тази поредица ние ще се бием на Skywars. И който го прева, и който мина абсолютно всичко, е най-великия на Майнкрафт на света. Ние ще играем Much Wars. Ако сте го чували, Much Wars е подобие на Skywars. Ще се биеме. Тук няма някакви кооперации. Нищо. Го те. Видяхте ли какъв провал са? Просто дигаш. Аз съм на 9.
Сега отивам да слагам малко лава, за да видите какво ще стане. Я виж сега. Готин ефект на бутушките, нали? Да. Поменявам лава. Това е доста готин ефект. Ето, вижте. За малко ще спрем на пауза. Сега ето, имаше едно момче, което трябваше да се разправя, но сега изключваме Стив 2 от 5. Заменихме сервер. Йопи-ди-до-ди, йопи-йопи-ди-до-ди, йопи-йопи-ди-до-ди. Сега малко ще походим. Едва ли ще може да обърнем какво. Но става доста яко. Започва се яко. Аз съм с Diamond Color. Ами, колко ще? Хора, аз съм при вас. Аз съм Тенкс. Или не съм при вас. Ти къде си, бе? Си? Аз съм какво? Аз съм се свързал с две Стивита. Чай малко правя клипче. Кой е този? Кой е? Който е си? На някой от вашите Стивита. Стив! Да, някакви Стивита. Това е Майя. Не мога да се втарахме, обаче. Я пак, колко човека сме? Ето, дарино. Кой та? Аз съм Тенкс. Така не казвам. Имам най-снажен Фреди, oh yeah! Тройка. One, значи не съм приятел. Приятел съм ти, ама искам да гледам. Нямаме. Хора, сега не може да страхваме при нашите приятелчета.
Аре бе, дракмен. Уж си бил драквач, а нищо не тракваш. Не, лъкът ми мразя се. Сега, за да пращаме сигнални стрели. Така. И една стрела да вземем. Вярно си е! И го пускам в YouTube. Много ядохме, няма. Наистина ли? Да. 1000 ли? Пала 1000. Не, на 1000 блока с мене. Нищо не. Yes, бе. И това ми подсказва, че съм наблизо. Кое? Това ли? С кой си се свърздал? Миселин. Шарен. На бели точки. Аз не ти ли казах да се махнеш? Аз съм гледам. Ама, аз правя клип. След като го направиш, ще дойде добре. Еми, сега ще излезем от този свят, защото тя не искат да видят кой ми излиза. Значи, сега, ако ви е много интересно, абонирайте за канала, сега ще пишеме паркури. Ето, това ще играем. Искам да видим какво става въпрос. Ето, това е. Това е паркура. Общо взето сме на survival. Ами, аз ще си тракна неща. Защото съм... За да пия. Така. Така. Опа, още веднъж. Така. Опа, и още веднъж. Така. Много сърче. Не това. Така. Моите сърче са пълни. Колко ми е. Това е богата със сърца. Хайде да пробваме. Как се говори по време на клип? Еми хора, сега ще ви разуча. Ето тук има влакче. Така, влакче. Може да го пуснеш YouTube. Влакче. Може, не може да се отчачаме. Така, продължава по влака. Продължава. Влакът продължава. Така, нещо дълно. Бати лагиво. Това е много думичка. Лагиво. Нещо, което много лаги, е лагиво. Ето, ами сега четете паркур екстрем. Чета ви. Аз съм с зомбихет. С невидими ръце, което е много странно. Ами има такова за скачане, Марти. И има такова за скачане, друго няма. Пази тишина! Те тук до мене ме дразнат до края на срещнем. Не може да прави клип. До края на света и от края на света на обра. Къде е той? Ето така.